Говорейки за фишинг и в частност имейл фишинг, последната тенденция, която се отчита в Западна Европа, е свързана с имейл съобщения, а, които претендират всъщност, че идват от куриери или онлайн магазини. Всъщност точно там е трика да различим всъщност кои имейли наистина идват от куриери и кои идват от онлайн магазини. Преди, че в период, когато имаме празници, почти всеки от нас поръчва нещо, което да пристигне по вече за момента един стандартен начин, чрез онлайн заявка, последствие чрез куриер, вместо да посетим един локален магазин. Това обаче е един начин, по който бихме могли да изгубим средства. Фалшивите имейл съобщения, които твърдят, че идват от, примерно, онлайн магазини или куриери, изглеждат много правдоподобно. В повечето случаи те имат за цел да ви подлъжат, че всъщност пратката ви закъснява и вие имате опцията да я приоритизирате, така че тя да пристигне много бързо при вас, въпреки че закъснява. За целта кликате на един линк и трябва да въведете номера на кредитната си карта. Но веднъж, давайки номера на кредитната си карта, вашата кредитна карта би могла да бъде източена и вие да загубите средства. Затова е особено важно да бъдем винаги мнителни и да подхождаме с недоверие към подобни предложения по имейл. Всъщност това е идеята и на фишинг атаките. Получавате, ако са по мейл, съобщения, които трябва да създадат тревожност у вас и също и така да не ви дадат време за реакция. Трябва да реагирате без да ги обмислите много нещата и ако всъщност наистина го направите това, теоретично, кликайки на линк, бихте могли да, давайки си кредитната карта, да загубите средства. Кликайки на линк, бихте могли да загубите и вашия достъп до някакви онлайн услуги. Примерно, кликате на линка и този линк ви отвежда до някакъв портал, където пише, нали, загубили сме си паролата. Загубили сме ви паролата към дадена услуга. Моля, въведете си последната парола, която си спомняте, че сте ползвали. Всъщност идеята тук е отново да бъдат откраднати ваши данни за някаква онлайн услуга. И другия вариант е, ако кликнете на линка, просто да бъде свален вирус на вашия компютър, който освен, че може да създаде главоболие като по-бавна работа на самия компютър, да събира паролите ви за някакви онлайн услуги, а и в някои случаи просто може да криптира компютъра ви, така че да нямате достъп до файловете, които сте ползвали до вчера. Затова какво бих могъл да дам като съвет, всъщност е, когато получите имейл, винаги проверявайте дали всъщност вие имате нещо общо с услугата, от която се твърди, че идва този имейл. Може да се обадите на доставчика на тази услуга и да попитате всъщност дали те имат такава кампания да поискат някаква информация от вас и дали това е начинът, по който те искат информацията от вас. Бихме също могли да провериме чрез търсеща машина, т.е. правим втора проверка, получаваме имейл, който се твърди, че е от някаква онлайн услуга. Проверяваме през търсещите машини всъщност дали линка, който ни препраща, има нещо общо с това, което ние имаме в нашия имейл. Когато задържиме всъщност мишката върху линка без да го кликаме, виждаме къде той теоретично би ни завел. При фишинг атаките много често линка, който ще ни отведе към някакъв друг сайт, който не е истинския сайт, който
наистина е онлайн услугата. Изглежда много подобно, може да има променена една-две букви, така че много лесно бихме могли да бъдем заблудени. Затова проверявайте по 2 пъти, обаждайте се на доставчика, за да проверите дали всъщност въобще теоретично би могло да бъде това нещо по този начин осъществено, такова искане, и винаги апдейтвайте дефинициите на антивирусите ви програми.